Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Реакция. Наскоро попаднах на един интересен канал с готини клипчета и днес ще ви го покажа. Та, ако желаете, може да го погледнете, ще има линк към неговия канал долу в описанието. И разбира се, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодовете ми Хекс и HexPC за отстъпки в OZON.BG. И не забравяйте, че до вечера от 20.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще довършим нещата с Жушка, така че ще бъде наистина интересно. Не знам колко от вас вчера гледаха, по едно време бяхме към 1500, но беше брутално. Така че линк към Facebook страницата ми долу в описанието, 20.00 започваме, а сега приятно гледане. Не, сега почваме да снимаме. Не, почваме да снимаме. Почваме? Тос пък. Гладен съм. Къде са? Тя тръгна ли на някъде с колата? Няма ядене за монстра. Гладен съм. Ще слеза да си взема нещо. А, не, аз си защо снимай първо. Няма, сега ще правим. Не. Не те питам. Остана, бе! Виждаш ли? Ей, това е когато кажеш на Сири как да те нарича. You would like me to call you. Защо така го произнася? Те американците не знаят как да се смеят дори, брат. В смисъл... I guess. Окей. А къде има О? Къде има О? Чува се О! Къде има О? Произношението между А и Х. И се чува Х. И се чува О, майко. Какво? На този май му пристигна яденето. Василе! О, ти се сети, бе! Бат се! След около 10 минути чакане. Нали ти бях казал, че поръчах качамак? Не си ми казал, че си поръчал качамак. Казах го! Кога? Сега. О, майко! Прилича ми на крем брюле. И на мен, на майка чамак във формата на торта. Я види туди баниера, горе. О, руснак! Виж как се направи туалетната, брат! Това е много яко! Добре. Газ! Оле! О, не мога! Това е брутално! Летяща чиния! Насред пътя! Ай, полиция! Виж кой е излязъл! Аз съм го... Ако е това, което си мисля, съм го гледал. Той да се отказа. Мишка хваната в капан. А, не, изстреля се от капана! Монстър, ти можеш ли така? Да, друг път ще мога така. Майко! На тази се получава, ама ей, Саше, ау! Защо имаш Штраус у вас? И защо Штраус е в Русия? Окей. Това е Штраус механик според мен. Че да е механик, той в момента е чирак. Нали? Няма само мечки да му падат кулите в Я, слон футболист. Какво ще направи? Е, ще ритне топката. О! Хо-хо! О-хо-хо, майко!
Това не го очаквах. Как с горката? Брат, те наистина ли са толкова големи? Е, толкова са големи, колко мислиш, че са? Мале, ми... Малко по-малки. Мислих, че са. Има и по-малки, има и още по-големи от тия. Айде, то ще пребие по стълбите. Помяра. А? Остана? Не знам. Върна се, за да се изстреля. Какво е това? iPhone. А, да. Два, три. Този се прави, че изстрелва. Па! Па! Ао! А, мале, котките са... А. Пусто си зъбче. Кво е това, бе? А, направил си е маска! Глед как го е захапал! Е, той е гениален, брат! Икономична маска! Вземи я с картия и е махни! Сега ще му скочи върху! Ио! И после ще има катастрофа. Тази не може да се качи там, нали? Много е дебела. Майко, колко жалък опит! О! О! Хоро малко, а така нинджа стайл. Е, стигна си. О, това е много добра идея. О, жирафчо, здрасти. Айде, то са ще открада яденето. Не баре, бе. Е, какъв език черен има. Дай му го, брат, вече ги облиза. Да. В смисъл... Ахохо! От другата страна зебрата се появи. Кво е това? Що за примамка е това? Това не е примамка, той лови без въдица. А това зеленото какво е? Ау! Ммм, тренировки с ластици. Пиши му се забия в лицето, както на всеки му става тя пикова. Той я глучи. Сега ще прасне. По-скоро ще се скъса. Абе, я си тренирай, как си знаеш. Дева Мария, ти ли си? Овце канибали. Как те бутнаха? Това са овце... Та котка ще бутне ретенцето. What? Бакфлип на котки, браво. Това беше добро. Тази си прави селфи. Нещо се блъсна в тя. Кво трябва да очакваме тук? Айде и почвам да бегам, бате! А, в училище! Паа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 аa Ей, го путна на другата страна! Това, какво прави, бе? Приспа се сам! Я снимаю. Глубай. Давай, давай, снима. Браво, браво. Супермен! Той ще скача в снега са. И ще се размаже. Това заболя. Заседнал е тежко. Това кал или нещо друго трябва да е? Е, кал е, разбира се.
А чука друга как се смее? Но той научи го прави. Бигинър. What? Този не се прави стъпки. Този е ненормален. Нормал. Паязина. Я да видим сега професионалиста. Давай, давай, искам да видя прото. Бързо. Но как ги е направил толкова? А, експерт директно. What? Е, не. Е, виж ме къде съм в това, на мен е място. Брат, аз с ръце не мога да рисувам толкова добре, а той с крака. Давай, скейтърче. Ох. Ай! В канала. Отивай да се къпеш, бро, и скейтборда. Айде, замина, замина. Иу! Когато времето е много студено. Дори лампата трепери. Майко мила. Харесва ми как само тази лампа се мандръс. Айде. За първи път виждам някой така да си прави веждите. Но това работи. Момичета, ако не знаете как да си направите веждите, ето ви. Съвет. Закачавам се в България, не са такива. Аз не знам къде да намериш такава. Има, има, има и такива, аз имам у нас. Брат, това си ти! Ти си заспивал в метрото! Дори го има май на клип, казано. А, нали шорта ме видя както ще бях заспал в метрото. Ти си бил заспал! Не, почти. Пляс! И захапай езика. Я, вкусна рибка. Кой ли ще я изяде? Кокошка? Моля! Откъй кокошки. Ма той ме и прасе там май! Защо? Наманиел! Дай, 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 дай! Да, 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 сега ще видиш какво ще даде. Айде! Замина трактора. Моля? Гледи кучето как гледа, брат! Еми... Но аз чай да гледам така. Той го е закачил много високо, това ще се обърне. Ама аз не виждам какво ще стане. Ма то е елементарно, че ще се обърне. А защо те не го разбират? А има колелца, а не, просто ще го влачи. Добре бе, добре. Не го очаквах. Никога не си купувайте мотори от Русия. Така, време за скок. Това ще заболи. Абе, малко на публично място, погащи. Не е погащи, къси панталони са май. Просто ги е навил. Добре, че дано да ги е навил, да умекоти удара. Е, добре бе! Я да видим бе. Тъжно. Изненада! Това е от TikTok. Па, и сега това ще падне и ще оцели стената. То е ясно. О, това е много яко. Целият стъклен, ама така не може ли да се нареже? Трябва отдолу да е със стабилно облекло. Стабилно облекло ще е много ясно. Тъпо, па мислиш, че ще го е полепил това. То даже не го е полепил. Ей, гледай са, гледай са. Сега ще направи силово сигурно. И се обеси. Изпусна се. Абе, то това е било стъкло, бе. Аз мислих, че е лосче. И аз също се помислих това. Ооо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 
А защо си клати така, бе? То се щупи, бе! То е нарочно го измам да се опре. Нямам думи. Монстър, ти можеш ли така? Това 100% е ефект, не е истинско. Никакъв шанс. А! Това бих го направил! Това бих го направил! Така се каляват топки. А? Така се каляват топки. Е, биш какво биде е това куче. Това куче танцува по-добре от жената.
Брат, върни го и виж точно. Видя се точно къде го удари. Мале! Плача! Това ме заболя и мен. Добре, приключихме. Всеки мъж, искам пак да го видя, обаче това извън клипа. Едната топка замина определено. Абе, той и двете май. Какво ли не видяхме днес? Надявам се епизода да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!